Здравейте, аз съм Sherlock Hex и както виждате днес играме I'm Bread, една от най-неизнервящите игри, а именно най-спокойната може би, когато може само да се щупите целият компютър. И така продължаваме, стигнахме до 4-то ниво в туалетната хора. Нямам идея какво трябва да се прави, не съм гледал клипове, понеже за предишния рум точно гледах. И... да факт, къде ме спалнало над някаква мивка. Holy shit, нищо не виждам. Не, така много мразя да ме спалне в някакво тъпо място. Добре. Мивката има вода. Знам, че водата цапа или там става неядлива нашата филика, затова няма да падам в нея. Ами, какво да направя, бе? Да падна отстрани някъде. Трябва ли изобщо да скоча? Господи! Ами ако направя джъмпе от тука... Не падам във водата, шит! И... много бърз фейл просто, ама... много бърз. Няма що. Добре, втори опит за този джъмп, хора, понеже... Я да се хванеме за вратата. Омага, къде сте? Край, аз умрях. Край. Не, господи! Бях на коса май да се хвана на клима. Той изобщо клима чист ли? Не знам, там може да има боболечки. Не, това отново ми се показа, хора. Няма да го взимам. Не искам да го правя поне този път така, но ако остане много напечено, ще го направя съответно, ако много фейлвам. Най-хубавата новина е, че игра с клавиатура. Изключително лесно е по този начин, хора. Просто нямате си на представа колко ми е приятно да игра по този начин. Не! Добре! Още веднага трябва да рейджна просто. Не мога да оцеля тъпата мивка отстрани, трябва точно в мивката да падна. Как става тази работа, бе? Добре, сега. Господи, паднах отстрани, добре. На кое да се изпека, хора? Може би на това. Добре, значи да тръгнем натам. Не, отцапах се. Край. Защо тъпо копче? Това тъпо копче, хора. Това тъпо копче ме провали. Нямам думи. Не съм свикнал да го вадя просто него и затова ми беше толкова трудно. Никой не го е карал да пуска, то само се пусна, няма що. Да, аз как клопнах. Не! Господи, това ще бъде много... Това, хора, е един от най-трудните левели, които съм играл аз. Поне с клавиатура и с мишка. Дали ще успея? Успях! На косъм бях! Ама аз тръгнах малко грешна посока, но... няма значение, надявам се от тук да успея. Да фак, пази се. Няма ли да е по-добре на 3? Добре, успяваме. Направихме го. Тук е мръсно! Защо тъпата стена е мръсна? Добре, сега бавно и полека го правиме, хора. Как може да не може да мине от тука? Добре, отгоре сме. Така. Добре, всичко изглежда перфектно до сега. Малко нали се отцапахме, но това няма значение. И сега да се качиме върху това... врата, да, върху перваза на вратата. Добре, работата ще стане по... Не, натам е мръсно! Fuck my life! Стига, бе, мързотия такава. Не! 4! Аре, 4!
Господи, не мога да скача! Господи, ще падна! Не! Няма да косвам! Добре, защо тази баня е толкова мръсна? Тук хората се събличат голи и се къпят! Защо е толкова мръсно? Кой... Не! Не го! Самообладани хора. Добре хора, ще го направя с това, което ми дава Infinity просто от всичко. Съжалявам, ама просто това е абсурд. Тотален абсурд. Не знам просто кой е живял в тази баня или по-скоро кой се е къпал, кой е използвал, не знам, но човека ще го репортна, ако го знам. Просто не знам. Направо е цялата баня в леш. Да, тъкно сега ще мога да мина по места, където преди не можех да мина. Именно през ваната, това ми се много искаше хора да го направя. Сега ще се хвърля в ваната и... спатето! Добре, така, даваме нататък. Нали, аз не исках така, но твърде много опити ми отне хора. И не, там горе на вратата всеки път пявам. Ай, с тъпата мишка ми е много приятно просто. Тя е, нали, много хубава. Плюс, че не съм и с контролер. Аз имам контролер, както знаете, от фифата, но нищо не става с контролера просто. Абсолютно нищо. Играта не е съпортната с този и... тотална... помия става. По-зле даже от клавиатурата, хора. Добре, сега... мислех си преди на радиатора, но не съм сигурен дали няма да стане на сешуара. Ох, кой пие в... Надявам се да не си нарежеш гъза. Но няма значение, да видим. Аз ще пробвам на сешуара първо. Съответно, ако не стана, отивам на радиатора. То сешуара не е включен, значи директно на радиатора. Кажете ми с коя ръка, хора, да се прекръстя. Просто ми кажете. Вижте къде се закачих. Да фак. Как се пробих тука, бе? Паднах, добре. Така. Сега, великото... О, не потегляй! Господи, не потегляй! Така. Пека се! Не се. Защо не се пека, бе? Какъв ти е проблема, бе? Радиатор печи ме! Да не е включен в контакта. Отпреди има някакво табло, хора, да видиме. Чайте. Нямам идея не, че защо не се пече. Няма друг вариант, това трябва да бъде единствения. Този хубав радиатор. Хайде, бе. Тук има някакви бутони. Чай сега. Едно! Казах едно, бе! Две. Защо? Три. Хванах се. Този бутон отпред май трябва да цъкна. Цъкнах ли го? Пяу! Сега би трябвало да почне да се пека, бе. Шит игра. Много шит игра, хора. Който иска лесно да бъде изнервен, това е играта за него. Особено ако сте с мишки и клавиатура. Защо по дяволите не искаш да се захванеш? Обяснете. Сега се пека! Господи, край, изпекох се! Чайте. Тази страна. Добре, сега и от двете ги пека. Чайте, от една трябва да пека само. Оп. Не от тази! Не! От коя страна беше, бе? Айде, бе, моля ти се спечи. Не! Пепек от тук. Дали се върнах в менюто или продължих нататък? Да, продължил съм. Дради ме какво ни очаква следващия път. Гараж! Защо съм в кома за бакук?
Oh my fucking god. Хора, аз съм в кофа за буклук. Да. Виждате какво ни чака следващия път. Няма да разглеждам абсолютно нищо. То колкото се вижда, се вижда. Трябва да излезе иначе от тук. Няма да излизам. Надявам се клипът ви е харесал. Ако искате да довърша цялата игра, харесате клипа, оставете по един коментар. И ако не сте се абонирали, сте абонирали, за да може да ме следите всеки ден. Боричи бях с мен, ще си видим следващия клип. Чао, чао!